Монголски петна при новороденото. Монголските петна са често срещани при бебета с по-тъмна кожа. Най-често са разположени в областта на седалището, по-рядко по бедрата, раменете и гърба на здрави деца. Могат да засегнат всяка част от тялото. Те са плоски, сиво-сини на цвят, приличат на синини, без рязка граница, прозират на нивото на кожата и могат да бъдат с различни размери между един. 5 см. Обикновено са единични, наследствени са, безобидни са и отзвучават преди детето да достигне училищна възраст.